През април месец началото бях опериран от ръкавна гастроктомия в болница Ватан в Турция, в Чорлу. След оперативно се възстановявах около месец. По предписание на диетолог ми беше изписана диета, която спазвах стриктно и на лице е възстановяването вече. Месец време по-късно съм с около 14 кг свалени, чувствам се добре, възстановяването върви все още и съм благодарен на хората, които се грижиха за мен през цялото време в болницата и извън болницата. Благодарности на докторите, на сестрите, на преводачите, на телевизията. Всичко най-добро им желая и успех и все така да бъдат отзивчиви към пациентите, които са на болница Ватан Чорлу.